Така убедително извоюва своята победа Пердомо Гюжмир, макар че това знаме, което се развява в момента, албанското, трябва да създаде същото впечатление, каквото и химна на Русия, изпълнен в предишния матч в чест на Игор Михалкин. Да, това е далеч по-добре. Слава Богу, че има и забавен кадър, за да може да видим тези точни удари на Сефери. Той със сигурност имаше проблеми да скъси дистанцията. А от своя страна пък и тъкмо когато трябва да се покрие, когато трябва да вдигне ръцете си горе, сякаш тъкмо обратното се случва. Сефери сваля ръцете си долу. Аз до известна степен си обяснявам това с неговото силно желание да нанесе силен удар. Той трябва да засили своята ръка от малко по-далече. И именно това използваше хитрият сърбин, който просто изпреварваше съперника си, а със сигурност Нури Сефери е един много талантлив боксер, който заслужава да му се обърне специално внимание, още повече, че не е толкова възрастен. Победител Нури Сефери. Да, Нури Сефери е победител. Знаете ли защо? Просто защото матчът е в Германия, а македонецът живее в Хамбург в Германия. Аз просто не мога да си обясня как до такава степен може да бъде ощетен един боксер. Все пак дошъл от Венецуела не за да търпи загуба, а тъкмо обратното. И така.